навето. Така, сега отиваме на AUX. Звук. Това вече е звук от телевизията. Да, това е вътре. Нейното семейство. Включване на Има ли друг телевизора, начин? бутона към тебе. Ние искаме да сме заедно. Семейството и няма да приемат. Дори да приемат, другите няма да приемат. И се включва. Ще ни изолират, ще ни преследват. Само Да тук. тръгнеш с момичето така по този начин, това е... Първа програма. Знаеш, че за нас няма място в Индия. 7 дни. Знам как изглежда. Ти Мога ще да се напишеш, справя да? без теб. Не. Искам да Има присъствам. всичко. Добре. И BTV. Това на 5. Али ми предложи брак, мама. Излизай само. А? Излизай само тук се от Телефонът на менюто. господина, скажи. Излезем от кой от менюто. Ето. Не ме оставяй така, Ето, моля те. менюто към Не тебе. се възползвайте от случая, за да ми отмъстите. Листопад. До вечера 8. И сме на основно меню. Радио.